Добро утро на Камелия и Рейчел. Каза хубавите жени. Това ето, да съм си на думата. Аз забелязах, че не само, че са хубави, ми са и синелки. Синелки сме, да. Да. Точно така. Ние сме приготвили представяне, видео, визитки ги наричаме. Вижте, сега почваме по същество. Я да видим. От търновска царица, певица, университетски преподавател до кандидат вице-президент, Камелия Тодорова претърпява много трансформации и никога не се приема само с едно лице. Внучка е на българския дипломат, политик и журналист Косто Тодоров и дъщеря на истински ценители на джаза и класическата музика. Казва, че не пожелава своя живот на никого, защото винаги избира трудния път. Въпреки усилията и да ги спре, и двете й дъщери Рахел и Мириам се занимават с музика. Рахел Лилия или Рейчел Роу издава първата си песен тази година, а преди това пише текстова и музика за Мария Илиева, Руши и Рут Колева. Казва, че процесът е толкова поглъщащ, че дори забравя да яде. Надява се с музиката си да дава надежда. Сега е момента да обявим печатна грешка. Всъщност имаше грешка. Имаше грешка, да, се сруши. За съжаление, все още не съм работила. Много ми се иска. Може би е иска прогноза. Иска ми се, да. Но не, работя с Рут. Това е, защото си още млада и наивна. Аз не мисля, че е толкова наивна. Не, шегичка беше, нещо друго, обаче... защото цялото и начало всъщност композиторско тръгна и от мен все пак. Ей, със сигурност, със сигурност. Аз изпях първите й песни. Така е, да. Така ли? Първа пях нейни песни. Първата песна, която написах всъщност за друг изпълнител, се казва Юми, а именно за нея. Тоест, ти си живяваш повече като композитор, отколкото като певица или как? Ами, да кажем, че в България условията за музиканта са трудни, както знаем. И аз направих всичко възможно да продължавам да се занимавам с музика, независимо дали ще е за мен като изпълнител. И в последствие се оказа, че имам дарбата, или поне хората около мен, артистите, разчитат на моята дарба да им пише музика или текстове. Свириш ли на нещо? Мога да кажа, че мога да си хармонирам, но да съм така страхотен пианист, не бих казала. Да, мана пиано. Веднага си сетих за Карла Бруни, като каза, че си пишеш песните и не, така. Не, тя е на китара, доколкото знам. Да, така, да, че да, тя е на китара, затова те питах дали свириш на нещо веднага да направиш. Все още не свири на китара, не. Все още не е сгодена за президент, така че. Нали? Да. И това не е късно, живота е пред нея, както се казва. Вчера, докато правихме тия визитки и гледахме твои стари записи, гласът ти от 80-те години е по нищо не отстъпва на фантастичния глас на Еми Лайнхаус, например. Това ми направи впечатление. Много си приличат тия два гласа. Зависи. Зависи какво изпълнявам. Ако изпълнявам нещо, което е в сол-рок, може да се каже, че се сравняваме и когато пея на английски, но на български като пея не. Сигурно. Ама гласа, то е, как се казва за гласа, не аромата ми... Цвета на гласа. Цвета, тембъра, една дълбочина, която наистина на това ми напомни. Слушахме кои песни там, за такситата и така нататък. Не само слушахме, а Сен пееше. Я сега е момента да си признае за такситата. Разказах ти смешна случка, как докато бил студент и се прибирали след весели купони и вървяли пеш до квартирата. Нямахме пари, нощно време се прибирахме пеш и пели таксита. Ама и беше, как да кажа, друга беше атмосферата, да можеш да се разхождаме посреда. Спокойно. Абсолютно, да. Това е така. Имаше на времето само едно притеснение, което беше с Жоро Павето, ако си спомняте. Да, имаше такъв... И това беше единствения страх от престъпление, така да се каже. Да, някакъв митичен сериен убиец за по-младите, да кажем. Който всъщност никога не се разбра, имаше ли такъв човек. Нещо такова, да. Но беше актуален там тия от 70-80-те години. Така е. Да. Ти чела ли си унази дебела книга, която майка ти представи всъщност на Коста Тодоров? Разбира се. Тя да ти кажа, че ние представихме тук в предаването, чели сме я и така компетентно сега ще те разпитаме. Ами, аз я чета, чела съм я, но да кажем, че ми остава ето толкова. Абе, и на мен ми остана толкова. Според мен са минали психологическата граница с... Много сте загубили, защото финалът е вече много емоционален и бързо се чете.
Всъщност, защото тя не се чете бързо по принцип книгата. Има доста фактология, която аз по принцип трудно запомням фактология. Да. Аз чета книгите повече като роман, като история, като действие, емоции и така нататък. Кажете на зрителите, за коя книга говорите обаче. Всъщност това е Коста Тодоров, който много голяма роля изигра за земеделското движение в България. Такъв космополитен човек, който иска обединение на Балканите, много близък до Александър Стамбулист. Книгата е много документална. Книгата е адски интересна, както сме казвали друг път, който може да прочете, тя се простира върху много години история. Аз мисля, че това е една книга, която би могла да послужи на хората, които учат история и в университета, защото е един друг ъгъл, в който може да се види как се е развивала историята в България. Да, от друга страна, дълъг период. Честно казано, виждам неща, които нали, до ден днешен съществуват конфликта между вътрешния министър и премиера, нали, едното лоби, другото лоби, включително убийства по улиците и така нататък. Има много неща, които просто си приличат с живота ни сега, независимо от това, че е променен и е друг. Въпреки всичко, като че ли всичко важи, което стои в основата на тази книга. Да, кажи ни за тебе и политиката. Има една какво? Закономерност в събитията и развитието на събитията. И това на мен ми направи впечатление, че просто историята се повтаря. Повтаря се, да. върти. Особено това, което се случва с, примерно, Земеделската партия. Да. Мога да кажа, че подобно много неща се отнасят и за ВМРО. В същия дух, в който са написани там, така се и развиват до сега. Пишеше някъде, че моят дядо е поддържал фашистската политика. Ами той е бил антифашист. Или пък, че аз идвам от фашистско семейство. Той е бил антифашист, защото не е понасял фашистите. Нито Хитлер, нито Мусолини и така нататък въобще. Абе, хубаво е човек да я прочете. Кажи за тебе и политиката, пак да питам. Аз съм любител в политиката. По-скоро обичам да наблягам на това, което липсва. Ма какво те заведе? Ти казваш, че си любител, ама ти все пак мина една съвсем истинска кампания. Много ми беше интересно, трябваше да разбера как се провежда такова нещо. Четах няколко, изчетах няколко книги на тази тема. Аз мисля, че по-скоро е свързана с някакъв граждански дълг по някакъв начин, защото тя се пак представлява, освен, че представлява една генерация, представлява и културата по някакъв начин. Аз лично смятам като пък от друго поколение, че ние имаме спешна нужда от реставрация в културно отношение. И някакси, може би... Това е дълг. Президентът по някакъв начин, да, той не е директно човек, който управлява държавата. Ама защо не отиде тогава, примерно, в ГЕРБ и да кажеш, бе хора, аз искам да се занимавам сериозно с политика. Защото никога не са се обърнали към мен. Ама можеш ли ти да се обърнеш? В случая мен ме поканиха. Аз не съм отишла да се натрапа и да кажа, аз искам да се ява за това нещо. Но ако ми предложат ГЕРБ, аз нямам нищо против да съдействам или пък мога да съдействам на всеки президент, който е в момента в културно отношение. Защото идеи има много. Тя, как ти каза, какво стана? Ти изненада ли се от това решение? Аз се занимавах с това, което с една гражданска организация днес, която се занимаваше за защита на артисти. След това започна да се занимава с защита на гражданските права на хора в неравностойно положение. След това започна да се занимава с проблемите с топлофикация и електрофикация. След това с мобилните оператори. Навсякъде сме провеждали кампании за внедряване и даване на идеи към правителството, какво да бъде променено в законите. И това е нещо, което мен ме удовлетворява като дейност, защото аз смятам, че всеки има дълга да бъде граждани, защото ние нямаме наистина едно сплотено, обединено гражданско общество. И това, което примерно Миглена Кунева прави, е същото, за което и аз примерно съм
готова да се боря. Не е да има гражданско като, общество. Не е ли я чувстваш като най-близък образ в политиката? Не казвам, че и тя създаде такава организация, която се бори за гражданските права. Така. В смисъл, основното, което е важно в политиката, според мен, са гражданите. И това да се мисли за техния живот, за техните облекчения и за прогреса, който ще се с годините трябва да настъпва. Има един момент, че в последните години, като че ли, ние сме като застой. Нищо не се случва, освен скандали. И като че ли бизнеса е замръзнал, и особено малкия бизнес, и това създава много големи проблеми на хората просто. Хората, които са свикнали да работят и да имат определена работа, всъщност трябва да се откажат и да се тревожат и да нямат възможност да поддържат това ниво на живот, който са си изградили вече в последните 20 години, защото това всичкото няма развитие. Това тебе вълнува ли? О, разбира се, че аз съм един от така пряко потърпевщите, така да се каже, защото така в хората, които са в 20-те си години, би трябвало да се установяват вече, да са сигурни за това какво ще работят, как ще се развиват от тук насетне. И все по-трудно става. Аз забелязвам, че и като че ли все по-трудно вече им става на хората да се сплотяват по някакъв начин. Тоест, забелязвам, че все по-малко хора, да, те излизат, нали, младите хора излизат клубове, паркове, слава богу, вече напоследък стана и много популярно да излизаме от пушилнията, така да се каже. Ай, съвсем скоро ще престанаме. Да, още някои проекти останаха по 1 юни. Така. Но за нас е много, много важно да имаме една основа, една причина да искаме да бъдем в България, защото каквото и да си говорим за младите, условията навън, малко или много, са по-добри, имайки предвид положението, което е в България в момента. А вие говорим... българки ли се чувствате? Българки се чувствате предполагам. Да, разбира се. Не, как да кажа, аз мисля, че човек... Особено на изкуството трябва да се чувства човек на света. Не трябва да се ограничава в това дали ще се живее в България, дали ще живее навън. Аз лично за себе си мога да кажа, че бих искала да живея навсякъде. Виждам на различни места. Но предпочита България въпреки всичко. Що ме тук, да. Той е очевидно. Тук съм за сега, така че... Искаш да се руши. Въпросът е едно. Какво липсва на нашата нация? Позитивно мислене. Да. Добре, а защо ние с вас, които сте две прекрасни жени, които се занимават с изкуство, с музика... Не забравяйте какво пеехме по манифестациите. Какво? Върви, народе, възродени, към светли бърнини, върви. Е, къде го той оптимизъм сега? Не знам. Ама кажете ми, защо вие, две прекрасни жени, занимаващи се с изкуство, с пеене, си говорим за... Даже не е политика точната дума. За общество си говорим и за някакви защото, проблеми. Защо? За да се развива културата и изкуството и тези области въобще, трябва да има една стабилна икономика. Като няма стабилна икономика, няма стабилна политика. Нещата се отразяват. Нещата се отразяват. Всичко е свързано. Готова да влиза в политиката. Това си е, може би. Ама тя аз изхождам чисто от инстинкта си, от рационалното си мислене, и търса логика в нещата, въпреки че това, което е проблема на България, че всичко се случва нелогично. Ама, като гледах преди малко визитката ти, като си спомних само, ти си имала и имаш, предполагам, все още безкрайно интересен живот, пълен с побрати, плакатушения движения. Движение, може би, е много точно дума, включително и географско и всякакво. Така е. Да. И ще го описваш ли? Да. Да. Но мисля, че още ми трябва малко да озрее. Сега си събирам материали. Да, ма правилно съм те усетил, че ще го описваш. Да, то си е за описване. Да. Сега още трябва да пея. Да. Ти каква част от този живот знаеш, познаваш? Е, последните 20 и няколко години, разбира се. Ама ти си част от него, едва ли така можеш да дистанцираш, да го смислиш в цялост.
Да, интересното в нашето семейство е, че аз всъщност съм човека, който най-много помни, най-лесно помни и помня неща от най-ранната си детска възраст, която нито сестра ми, нито майка ми помнят, например. Съвсем, нали, дребни и детайлни неща, които обикновено човек, нали, не запомня, но просто явно аз имам това свойство. И ми е изключително интересно, когато си говоря с нейни братовчеди или хора, които са били около нея в, да кажем, в 70-те, 80-те години и в вихъра, и в пика на нейната кариера, и като актриса, и като певица. И ми е много интересно да чувам различни истории. Между другото, покрай Фейсбук в момента се свързват хора с нея, които... всякакви хора. Имаше, например, един господин, който и беше написал едно писмо. Той е работил в една кръчма, където те са целият екип на Търновската царица всъщност са обядвали. И смисъл, имаше страхотни... страхотни такива малки историки, които малко или много ми изграждат все повече и повече образа на майка ми, каквато тя е била тогава, защото хората се променят, стават различни. Аз също мога да кажа, че за целият този период, в който аз я познавам, тя е минала през много лица, така да се каже. И радвам се, че се развива и в момента мога да кажа, че най-много ми харесва. Аз като личност, като човек. Във Фейсбук, там някаква жена пише цялото ми семейство, нали, няколко поколения страшно ви харесват, което ме впечатли, нали, как всъщност един човек може да се харесва на... Те са, нали, три поколения там, което би трябвало да е доста... приятно като усещане. Имаше един период в 80-те години, когато преди да замина, се появиха първите имена камелия, защото нямаше, не беше срещано много това име. И започнаха много камелии да се появяват след това. Да, има сега една друга камелия, поне една. Да, поне не знам, една, да. Да. Може да са и повече. Какво искаш да изпееш? Има обрати в живота, които същото като от политиката се въртат, както и модата, нали? Има повторения, връщат се към 30-те, 40-те, 60-те. Аз искам да започна от начало. И това е което ще изпее. Така ли? Така се казва една от песните, които и написах сега се вземе скоро. Те си дуэт правили ли сте? Дуэт в момента вече го написах. Песента много свежа, как да кажа, така с 60-тарски привкус, сол парче. Ще направим, да, дуэт. Я изпейте малко. Тя се още не е запозната. Не, тя не е запозната все още с така цялостната и текст, и мелодия, тъй като остава само една малка част на края, която аз трябва да допиша. Но аз лично мисля, че слушателите и зрителите, които ще бъдат на Банско, на Джаз Феста тази година, ще имат възможността за пръв път да чуят тази песен на живо. Да. Ми е окей. Супер. Така, че... Добре, пожелаваме ви успех. Това е супер да може дъщеря да ти е двигател. Да. Аз, между другото, много бих искала да се похваля така с нещо. Да, тъй като по случай... най-спокойно. Аз от доста дълго време замислям да пиша българска песен, тъй като все пак сме в България. Мой първи сингъл беше на английски, както знаете. И написах песента Тук и сега. И изключително много се радвам, че след броени дни ще мога да я представя. И общо заето е свързано именно с празника всъщност на българската народност и култура. Така че просвета е, да, благодаря, извинявай. Обърках се. Тренирай с китара, ще докараш Карла Бруни. То мисля, Бруни, че те видява в някакъв образ. Дописате. Така е. Да, ма тя не е в сферата на Карла Бруни, ама мисля, че е по-скоро към сферата на Бьорк. Добре, става сложно. Става сложно и това е друго поколение. Виж сега, ако аз отида към Карла Бруни, може би по-ще ти прилича. Да, нямам нищо против. Добре. Благодарим ви, пожелаваме ви успех. Ние продължаваме с едно видео за адване, лайкване и въобще за новите думи, които навлизат в български език.